Здравейте, клашерчета! Добре те дошли на следващият епизод от нашия рафт. Всъщност сега не сме на нашия рафт, но ето го там е нашия рафт. Както забелязвате на вашите екрани, той придобива истинска мощ и форма, която сега ще ви покажа, но тук що изграбих този остров тук, горкичкия. И ето с това се връщаме, но сега ще ви покажа с какво всъщност се здобихме, защото ако не сте гледали стрима 12 часови стрим, който беше в събота, нищо не сте видяли иначе, но голяма част от ето това беше направена на него и аз просто малко глупо удължих, защото вече имаме всички нужни имаме вече всички нужни инструменти, а това са доста важни неща, които имаме нужда от тях, защото колкото повече по-хубави инструменти имаме, толкова повече материал и такива хубави други неща може да имаме. И заради това, ето тук се здобих с още няколко ферми, вече имаме общо 8. Имаме общо 8 ферми за дърво. Проблемът е, че нямам семена. Нямам семена за палмовите дървета и трябва да се даде от тия манговите малките дървета, които не дават много материал, но кога се прави? Сега, какъв е планът за днешния епизод? Планът е да започнем с нашия небостъргач, ето тука. Както видяхте, съм събрал много контент, много материал, много неща, които ще ни бъдат полезни. Ти няма да стоиш тука. И тук има още други неща. Тук претапям резко метал. Претапянето е истинско. Имам вече почти 10 ингата. Това тук мога ли да го? Това тук ще го извалхавстваме. Дона ми да е. Ето едно семе. Две. Добре. Рандом е. Няма някакъв начин, по който да ви се паднат повече семена. И е на рандом, което е тъпо. Но сега, преди да започнем с небостъргача, днес искам да се погрижим за ето тази тъпотия тук, която ползваме за направата на храна и вода, която е мега досадна. Да, не върши. Върши работа, но е много досадно и много бавно става. Така че първото, което трябва да направим, мисля, че бутилка. Но ако дойдем тук, бутилка. Трябват ни 3 супола. Тия суполи се пратят от тия храсти, като ги сложите във фурната и става ето този супол, който имаме 10 от него, така че правим една бутилка. С тази бутилка ще дойдем ето тук и ще я ресърчнем. Ще трябва да направим още една от тези бутилки, обаче, защото ми трябват за да пием вода. И ни е нужно ето това Advanced Purifier, т.е. следващото ниво, по-напреднал, по-добър пречиствач на вода. И също така ще направим ето това. О, даже аз мога още сега, така че нека го направим. Идеята е ето от тук да почва нашия небостъргач, като имаме трябва ми една стена, за да е по-ясно, като ето от тук ще почва, ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 дълъг и ето толкова широк. И ето тук, ето тази таковата ще бъде пътечка за ходене. Преди да почна с тим този епизод, фармих като ненормален дърво, сигурно 2 часа и нещо, за да мога да имам тук 5 решетки. Тегава. Но има решетки, което е много, много важно, така ти мога да се стаква. Добре. Трябва да имаме врата някъде тук. Мисля, че вратата ще е най-хубаво да бъде по средата. Не ми яш! Товато! Съсипах си живота от фармене. Друго нещо, което много ме дразни в тази игра е, че няма никакъв начин, по който може да спрете акулата да не ви изяжда нещата, освен ако, нали, не направим тия мега скъпите и тегави заправене такова основи, които са мех. Но на първият етаж няма да има нужда от прозорци, защото първият етаж ще трябва да е стабилен. Тук са основите. Нарочно го правя първо това, защото тук вътре на първият етаж ще го направим етажа за готвене. Ето тук ще сложим това нещо. И искам да сложа яко такива. За сега ще бъде едно, което, нали, тук ще наредим. От тази страна ще наредим манджа. От тази страна ще наредим вода.
ще направим етаж за ферми, етаж за спане, етаж за сторидж, етаж за нещо си, докато не стигнем небето и върха. Продължаваме нагоре. Но да, сега нека видим това къде ще го сложим. Нещо е такова. И тук е така ги наредим. Ето това ще го ползваме за пътека. Тук ще сложим другото. Колко ми трябва за... Добре, ще сложим две. Много материал искабих, затова не трябваше, но... Просто за да схванете идеята каква е. Ето е така. И сега взимаме тия бученца и ги нареждаме ето тук. Само три ли, бе? Нищо. Важното, че имаме две такива. И сега трябва да направим стъкло. Стъклото се прави от пясък. Ето този пясък. Идваме тук и го слагаме. Трябва да направим етажи за такива. Като говорим за етажи, някак си трябва да се качваме по този небостъргач. Така че ще се качваме с едно такова. Трябва пирони. Мега трудно се фармат ресурси и мега бързо свършват. Направо не е честно колко бързо свършват. Много бавно стават нещата. Поне в началото, предполагам, нататък, като се понафармим на повече неща, особено материал, особено инструменти. Инструментите, въпреки че това е метална брадва, пак се чупи много бързо. Трябва да го помислим доста качествено, защото когато влизаш от тук и това примерно стои тук, ти си на втория етаж, но на втория етаж трябва да има още едно, което те качи на трети, и на четвърти, и на пети, и на шести, и на всички възможни етажи да те качи. Така че трябва стратегически да го позиционираме някакси. Измислих го май. Да го сложим тук. Е така. И сега ето тук. Трябва да е... Орда. Ето така. И тук вече се качваш на втория етаж, а на третия, за да се качиш, трябва да отидеш от другата страна, нали, на втория етаж, където тук ще има още едно закачване. И така ще спестим колкото се може повече място. Не мога повръвам колко бързо ще тия тъски. Ай. Добре, има стъкло. Това забравя да го предвида. За претопа стъкло. Тук някъде няма ли? Къде? И колкото по-става голям сала, толкова по-трудно да го намирам това къде яде. Та накратко това, което се опитах да ви кажа и покажа тук, що е, че как трябва вие да оставите един лайк на това видео и да се абонирате, защото поне тези 2 часа, които изфармих и повече и отделих за фармене, няма да мога да си ги върна, но поне може да ги върнете с един лайк. Колко ме? Така, 4 стъкло, ги покриваме. Его на това нещо. Това нещо ще е живото спасящо. Толкова много време ще спести в всичко. Всъщност, как ще е по-хубаво? Е така може да съберем много. Не, май така ще ги направим. Да, тук за да има място да ходиш. Както тук има място да ходиш. Ето така, сега взимаш и това тука. Пълним го догоре. Забравял съм как работи това. Не знам точно как става номера. Мисля, че трябва просто да го напълниш. И то само си прави всичко. Не знам дали му трябва слънце. Защото ако му трябва слънце, след като сложа покрива тука, ще е малко странно. Без да няма слънце. Добре, докато чакаме това, ще ни трябват много е такива. Много е такива печки. За щастие съм се погрижил. Тук е за тухли. И нека видим сега колко тухли може да направим. Всичко. Само толкова? Това не е честно. 16. Колко трябваше за едно? 6. Когато стане така, че вече имаме всички възможни ресурси, по много от тях ще е мега лесно да направим каквото и да е било друго. Защото в момента е супер трудно. Хем да стоим нещо голямо, хем да имаме... Найсо! Това е цяла бутилка, а питейна вода. Така, трябва да си полем тук лайкна.
ако няма засадена лайка, трябва да засади малко лайка. Тук имаше едно такова, ето го. Не знам защо да толкова малко семена за тези палми. Искам да дава повече семена. Трябва тия да порастат. Сигурно ще трябва да оголемим и тази ферма. Тази ферма няма да стигне до никъде. Това е моят пясък. Така, това тук си съхне. Искам да пробвам нещо друго обаче. Искам да пробвам дали мога този да го бия с лъка. Защото ако мога да го бия с лъка, ще е много по-лесно да го препуквам. Добре, имаме лък. Имаме метални стрели. Ооо, ще спинкаш майка. С метални стрели. 24 се определяш ти. Между другото, знам най-яката ферма за пера. Гледайте сега какво става. Взимате нещо за засяване. Е тука. Засядате го, без да го поливате. И тъпите пуйки, понеже са тъпи пуйки, идват да го ядат. Ти идваш тук с Валхала с копието, хатуш, препукваш го и гледайте какво става. Имам толкова много пера, че вече не знам какво ги правя дори. Вау, един метален ингът дава 6 стрели. Добре, стоя толкова, че ми замина всичко. А, мога да си взем стрелите обратно, което е много добре. Какво става, бе? Ето го! Ще ти пикам на гаргата, Рошо! Изи! Ево, и манджа, и стрели, и всичко е точно. Да видим. Пешо! Къде си, Пешо? Ела на... What the fuck? Мога да си взема и стрелата даже. Тук що фермата за пера и за пилета стана още по-ефективна. Ре, малко е странно, трябва да го задържиш и после да... Хатуш? Уо. Тази стрела пътува през времето. Глед коста. Пътуващата стрела. Чао, стрела! Ще се видим до година, до амина. Може би даже няма и тогава да се видим. Това всичкото тук е изсъхнала тухла. И сега може да направим нищо. Нямаме дърво. Рип. Вече имаме дърво. Добре. Това перо ще го скриеме тук. Така. Имаме второ такова. Тъпото е, че сега не мога да си взема фурната обратно. Ако е махна и изчупя, ще се щупи изцяло, така че това си го запазя, докато не построим тук втория етаж. Печо! Ааа, ще спиш, майка! Ела, тука. Бягай около късмета си. Добре, може да препукваме Пешо. Отдалеч вече. Доказано. Между другото, ето... А, не! Не! Не може така. Това трябва да бъде тук. Забравихме най-важната част от Пешо. Ето тук си правя колекция от пешовци. Вече имам 8 такива. О, мисля, че мога да направим още един пречиствач. Къде е пречиствача? Да, можем, само че ми трябва такова. Добре. Втори пречиствач, майка. Зареждаме се резко. Така, елеганториус идващи тук. Нито едно семе. Вау. Това ще е проблем. Трябва да има някакъв начин, от който да се взима повече семена, бе. Не знам как е. Ако някой от вас знае, нека пише в коментарите, защото аз нямам идея. Буквално нямам какво да засея вече. Всичко, което успях и имах, съм засял. И вече няма какво. Ай, чакай. Трябва да оберем този остров. Добре,
за следващият епизод, следващото нещо, което ще се пробвам да направя, ето този Net Launcher. Ще ловим риба с мрежа, предполагам. Но ще ни трябва това нещо. Навлизаме резко в твато. Вече в подкаст стабилните неща. До тук бяха повечето неща, които се знаем и сме виждали. Но навлизаме вече в неща, които не знам, не съм виждал и не съм пробвал. Което е хубаво. Лошото е, че материалът е и най-вече семената. Нещо, което най-много ме спъва в момента за това, че нямам семена. Но поне направихме ето това тука. Това тук ще ни помогне доста, особено ето тези грилове и те нататък неща, които ще ми помогнат да не скоч, да не вися 5 часа е тук на тия неща. И имаме лък, с който мога препукваме пешо от по-далече вече. Да, сега трябва да таком, да се чуя откъде да взема семена и да чакам да ми се падне семе, не знам. Ако да, както казах, ако някой знае как, откъде, защо се взимат семена, да пише в коментарите. Не забравяйте, че може да цъкнете там и да видите предишното видео. Долу се абонирате по същия начин. Ахой!